Какво ще поискате от тях за решаване на проблема? И в тази връзка казахте, че преговорите с Газпром са неизбежни. Какво се случва? Значи, много така медийни изяви и коментари бяха публикувани последните дни по повод на моето изказване. Значи, искам да уточня. Значи, преговори с Газпром, става въпрос за преговори в рамките на сегашния договор. Каква е ситуацията в сегашния договор, ако на някой все още не му е ясно? Значи, имаме договорени 3 милиарда кубични метра на година. Задължително трябва да използваме 80% от тях, в противен случай трябва да ги платим. Без значение дали ги използваме или не, ни трябва да платим, т.е. трябва да платим 2 милиарда и 400. Използвали сме един. Т.е. ако ние не се възползваме от договора, не изтеглим количествата, така или иначе, вероятно отиваме на арбитраж с потенциална възможност да загубим 7 цифрени, 8 цифрени, 9 цифрени суми, вече зависи кой как ги смята, по какви цени. Тоест това е нещо, което тази държава най-малкото има нужда от сега. Отделно, че имаме нужда от доставка на газ на колкото се може по-ниска цена. Значи, както казах и преди, според договора, който имаме сега с Газпром Експорт, цената на газа, която бихме получили в рамките на този договор, е близка до тази, която получаваме от Азербайджан. Само за сравнение мога да ви кажа, че тези два танкера, които сега ще разтоварят септември месец в Ревитус, които предишното правителство договори заедно с лотовите, цената им е около 50% по-висока от тази на газа, който бихме получили в рамките на сегашния договор от Газпром Експорт. Тоест, вие си представяте разликата в сумите, това са стотици милиони повече, които всички ще трябва да платят. Така че, честно казвам, не мога да разбера защо този въпрос толкова се политизира и се използва за всякакви коментари от специалисти, политици. Нещата са много ясни. Имаме договор, по който ако не го изпълним, дължим някакви значителни санкции в порядъка на милиарди. От друга страна, по този договор може да получим газ, който е един от най-евтините, който може да се намери в момента. И ние това нещо го поставяме на въпрос дали да го използваме или не. Сега разбирам геополитика и всякакви други политики, но икономиката си е икономика и в края на краищата, колкото повече смесваме политика с икономика и предизборни кампании с икономика, нещата стават толкова по-зле за крайния потребител, дали той е частен или бизнес. Господин министър, казахте, че България може да отиде на арбитраж. Взима ли се предвид това, че в крайна сметка Газпром едностранно промениха условията по тези договори първо? И второ, казахте, че газът ще е много по-евтин, но знаем, че 70% от тази цена на Газпром се определя на пазарен принцип, т.е. по цените, които в момента са на пазара. Т.е. сигурно ли е, че ние ще имаме по-евтин газ от Газпром и сигурни доставки, защото ето Газпром спира Северен поток сега по края на август, до началото на септември за 3 дена. Значи, едно е когато Газпром прекрати доставките и прекрати договора. Относно арбитража, значи, каква е вероятността да спечелим, при положение, че редица други страни в Европа, водещи икономики, като говоря за Германия, Италия, Гърция, Австрия, те са приели тази схема на плащане, продължават да работят по нея. И пак нямат газ. И имат газ, не само, че не го спират, но дори когато намалее, те надават вой и искат повече от него. Тоест там въобще не се говори за спиране, там се говори за да получаваме колкото се може повече. Разбирате, вижте медиите, вижте какво се случва. Тоест, те искат все повече и повече газ, а ние искаме да се откажем и да рискуваме арбитраж, при положение, че всички други държави с подобни договори работят. Тоест, каква е нашата позиция? Ми Газпром промени договор и ние се отказахме, другите що не са го направили. Тоест, другите са преценили, че този договор не е, промяната в условията на плащане не е съществено условие и не би издържал в арбитража. Отделно те имат нужда от газа, точно толкова колкото и ние. Така че много се радвам, че София има хора с възможности финансови и са готови да плащат по-скъп газ. Ние имаме такъв, веднага можем да го продадем. За всички онези, които са общини, болници, училища,
фирми, браншови организации, профсъюзи, които твърдо показаха преди няколко година, че имат нужда от евтин газ, ние ще работим да доставим максимално евтин. Направили сме симулация по формулата, която е в сегашния договор. При сегашните условия и борсови индикатори, този газ е следващия най-евтин след азербайджанския. Така че и в, с проценти големи разлика от този, който идва, например, сега с двата танкера през септември, които са договорени от предишното правителство. Така че разликата е колосална. Благодаря ви. Газпром е без алтернатива към настоящия момент, ако искаме да имаме поносими цени на газта. За момента да. Това не означава, че ние сме се фокусирали на Газпром и не търсим други източници. Преговаряме с Турция, преговаряме с Саудитска Арабия. Постоянно търсим нови възможности. И ако нещо се появи, ние естествено няма да отидем при Газпром експорт, ако имаме по-добра алтернатива. За момента нямаме, но това не означава, че ние не търсим. Така че това, че говорим за преговори и възобновяване на доставките по този договор, не означава, че това ще се случи, ако те не са икономически изгодни за нас или ако ответната страна откаже да го изпълнява. Но тогава поне, ако те откажат, ние имаме защита срещу арбитражи. Така че пак е от полза да възобновим разговори.